Псува и всичко се документира. Айде по-бързо минайте, ако ще минате. Малки гъмени, притичвайте. Кара на малките. Направо бой. Лошо чисто, бе. Старкрафт, има ли? Старкрафт, бе. Да, през неделя има. А ви тогава сайта ли го открити? Малко подробно специфично. Това дали ще онлайн магазин? Това като коментарът, може да си можеш да отдаваш. Аре, DNA струва ми се, че не спамиш достатъчно. Ако ще бъдеш сега момент. Опа, сори. Хорошо. Кое не си ми казал ти в 50 мача е същото? Всеки мач, дето има някой дет изкача на място, за секс ръката минаваш по това. Значи да бяха, ма за утре да го направя. Кой те стане? Що това правите си? Спокойно, ще се научиш един ден, да. Само не рутвай срещу мене, защото съдбата се обръща срещу тебе. Скарам на улицата. Хейт, сипайте си още. Просто съдбата е могъща срещу теб, като Какво да играеш за мен? Не знам, той така ми го прави. Това що не го пънишваш, бе? Аз какво проблема? Го знаем така. Той слави едно ками. Кой са който ми мисли, че той си Не, бе, не. Няма ли един от тази група? Да, той ще е втори, да, май ще е Ками. Така и той като е първи най-брат ще стане Ками. Я виж как са като точки, бе. То пиши го направо сега, смисъл, писа тук Слави и това, нали? Пиши го резултат. Не, и реално и Never Die има загуби бъде повторено, но имам пред това, Never Die има една повече, директния матч, DNA си го е бил. Като се радва. Да, ясно. Ще видим кое Ками спами повече. Да, Ками ще е интересно. Гадни Камите, бе. Ще има Ками на финал, ужас. Но пък със сигурност си едно Ками ще загуби, което е някакъв плюс. Ако загуби второто Ками, какво?
Съдбата е твърде всемогъща. Офанзивата е само напред, няма назад и настрани, само напред. Искаш желанието за победа на противника. Давай там, да не с дух. Не го слушай, DNA. Уилямс ли? Това е най-нечовешката игра на света. Тази за компютър е по-яка.